А как да спрем инфлацията сега, Пресли? Имаш ли идеи? Инфлация в момента няма. Тоест, по-голяма инфлация. Инфлацията 22-а година. Това е миналата година. По няколко процента на месец. Инфлацията тази година. Вижте, миналата година инфлацията. 1,5, 1,4, 22, 25. Тази година. 9, 8, 9. В смисъл? А в момента това е от миналата година до 0,9. Смисъл? Има дефлация. Май месец, юни месец има дефлация, 0,1 промил, 4 промила дефлация. Септември, 1 промил дефлация. Инфлация в момента няма. Погледнете как намалява инфлацията, годишната инфлация. Вижте миналата година как се качваше, когато я усещахме. Според мен не са реални тези проценти. Абсолютно, абсолютно реални са. Не можеш... Смисъл, ти ли знаеш... Или се доверяваш на Националния статистически институт. Защо смяташ, че ти знаеш повече от тях? Смисъл, тази година усетили ли сте да има големи скокове на някакви цени? Или, или, или все още сте афектирани от миналата година, усещам цените в магазина, какво тази година е станало значително по-скъпо, отколкото примерно в началото на годината. Миналата година беше брутално осезаемо, тази година няма. Смисъл, това е свободно достъпна информация. Никой на този свят. Не е настроен срещу вас да ви е бе. Дефлацията в случай значи, че цените се качват на много по-бавно. Не! Инфлацията няма нищо общо с цените. Сега ще ви обясня какво е инфлация и дефлация. Копале, защо трябва да ви обяснявам такива неща? Така. Инфлация е намаляване на покупателната способност. 1% инфлация означава, че ако днеска имам 100 лева, мога да си купя нещо, което струва 100 лева. Ако има 1% инфлация, когато тази инфлация дойде, ще ми трябват 101 лева, за да си купя това същото нещо. Тоест, със същите пари мога да си купя по-малко неща. Дефлация е обратното. Дефлация означава, че ако днес имам 100 лева и имаме 1% дефлация, утре ще ми трябват 99 лева, за да си купя същото нещо, което бих могъл да си купа сега с 100 лева. И вие ще си кажете, но това е много яко. И аз ще ви кажа, че не е, защото това означава, че ако има дефлация, аз мога да инвестирам пари и да стана по-богат, като си държа парите при себе си и не ги харча. Което означава, че парите не са, не са в обращение, не са част от економиката и не допринасят за ръста на брутния вътрешен продукт. Защото ако имам 1000 лева и утре. Знам, че мога да си купа това, което мога да си купа сега за 1990, за съм 10 лева напред. Но ако знам, че ако сега имам 1000 лева и утре ще ми трябват 1010, за да си го купя, ще си го купа сега, парите ще влязат в обращение и това движи економиката напред. Така че хубаво е да има инфлация. Но малка. 2-3% инфлация на годишна база. Най-добре. Дефлацията е лошо нещо. Да, бе, правителството напълно законно и готино си краде чрез инфлацията. Това е инструментът, с който ни бъркат в джоба. Инфлацията е най-хубавото нещо на света да живее, монетарната политика и капиталовите пазари, за да можем да живеем като царе за момент. Марто, ти си малумник. Честно ти го казвам. И, иди, иди, изкарай един курс по економика. Пак ви казвам, четете, интересувайте се. В смисъл, това не са сложни неща. Това са елементарни неща. Инфлацията е инструмент правителството да краде. И, и какво ги прави правителството тия пари, като, като си ги вземе? Те се обестеняват и за него.